Казвам се Снежана Рудакова и в клуба съм методист, т.е. занимавам се с спортната дейност на клуба. Искам да обясня нещо. Този клуб не е обикновен пенсионерски клуб. Това е един от 30-те клуба в цялата страна, които са към Асоциацията за спорт, здраве и дълголетие и които са спортни клубове. Нашето име е Спортен клуб Люлин 2015 година. Готови ли сме? Настроени? Хайде музиката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Как се казвате? Снежана Кирилова Ганева. Светанка Боянова. Божана Георгиева. Мариана Василева. Саферина Миткова Божилова и съм на 77 години. Аз съм на 85, карам си 86. Ще посмеете ли да кажете годините? Ами сега на 10 декември навършвам 80. Да сте жива и здрава. Ма вие сте едва ли не от по-младите тук в клуба. Да, защото при нас възрастта варира от 65 до 85. Ако дойде някой по-възрастен, ще го приемете ли? Спира се, стига да може с крачетата да върви и да играе. Казвам се Капка Рудакова. Капка Рудакова, вие да нямате с методистката нещо общо? Нещо да, почти майка ми и баща ми са правили такова, да. Сестри сте? Да. Не е ли малко? Вие по-голямата ли сте или сте по-малката? Сега вече ще се обидя. По-малката съм. Тоест, вие сте си свикнали по-голямата да ви командва. Цял живот се боря, но не мога да се преборя. Как организирате толкова жени, без да става хаос, без да се изпокарат? Преди всичко спорта, нали, ни обединява и след това вече, общувайки помежду си, ние се разбираме кой в каква област, нали, е по-най и си го избираме, нали, за водещ на дадени теми и имаме си и човек, жена, която ни ръководи и песенната група. Аз бях химик-техник в Института по хигиена и професионални заболявания. По професия съм готвач и така съм се пенсионирала като готвач. Маникюрист. Я да ви видим маникюра. Нямам. Вие каква вода вкъщи пиете? Чешмяна. Значи сте смела жена или сте сигурна във вашите колеги химици? Сигурна съм, че е добра водата на София особено. Аз съм била счетоводител и накрая съм завършила с санитарка в трета градска болница в най-тежкото отделение хемодиализ. Аз съм работила като кранист в леарната. Ма това е работа за жена ли? Да, разбира се. Само аз бях жена в смяната. Вие затова сте толкова яка и на по-големите години. Да, да. Това е... Аз съм възхитена, за пръв път се запознавам с жена кранист и то в леарна. Да, точно така. Браво на вас. Хладовик съм била. Вие сте на бюро. Да, на бюро съм. Да, а сега тук спорта ви помага, нали? Цял живот на бюро и накрая се разпортувахме. Да, аз бях изпаднала в някаква депресия след семейен проблем, трагедия и попаднах благодарение на Таня, най-възрастната тук, ме доведе първия път, много ми хареса, защото не само се спортува тук, ами и се събеседва. Темите са различни, които всеки ден просто будат интерес. Ние тренираме 3 вида спорт тук. Най-напред петанка,
след това тичане, мятане на топка в цел и изкачане от място. Кой е най-добър по петанк тук? Петанка е най-добра Вера Иванова и Цвети Никол. Вие ли сте? Вие сте Вера Иванова, най-добрата по петанк. В клуба отговарям за този спорт. Ходиме по състезания. От 11 години съм в клуба, от 65 години, като се пенсионирах. Този клуб ме спаси от скука. Не можеш човек да стои постоянно пред телевизия и да гледа. Трябва и развлечение малко. Много ми е приятно в клуба. След като се пенсионирах, аз понеже тук близко живея и тук дойдех в клуба да играя и да се веселиме тук общо. Тогава си казах, тук ще остана аз, защото има песен, има хубави хора, има разбиране. И въпреки многото ангажименти, които имам вкъщи, посещавам. Някой път отсъствам, но наваксвам. То се ходи на море, заедно ходиме. Имаме вече приятелки, които можеш да си споделиш мъката. Изгубих син в неподходящ момент. Моето съжаление. Да, и трудно го преживях. Вкъщи ми даваха подкрепа, но друго си е, когато си сред своите връстници. В нашата страна, а не само и тук, в цял свят, социален проблем е тази социална изолираност на възрастните хора, които са обречени на самота и да ходят по поликлиниките, да се грижат за здравето си и да умират в самота. Докато при нас този въпрос не съществува. Загубили сте съпруга си, но имате ли деца и внуци? Имам, да, един син, имам 2 внучки и 1 правнук. Поддържате ли връзка или те нямат много време за вас? Да, те нямат, но поддържаме връзки и когато имам нужда са при мене. Но аз се справям за сега още сама. След 5 месеца ще навърша 87 години и слава Богу, благодарение на клуба и на тези мили хора, аз съм в това състояние. Непрекъснато мислех, че нещо не съм направила и така сама се винех. Имахте обвинение към себе си заради загубата на детето. Да, защото има с тази диагноза някои продължиха. Аз не успях. Каква му е била диагнозата? Мъжествена склероза. Водих го и в Китай, на много неща пробвах, но все мислех, че нещо не съм направила. Но всичко премина с колектива, в който попаднах. Щастлива съм вече в този час, но най-щастлива съм тогава, когато съм с вас.